Здравейте всички от YouTube, аз съм Веном 961 и тук при мен е Пепката. Уху, здравейте! И това ще бъде интересен клип, в който ще се заме аз срещу Пепката в строене на къщи. Да. И да, каквото ще правим е... Знаеш, ще строиме къщи просто и това е идеята. Аз ще строя къщи, той ще строи къщи и вече определите коя по-яката къща. О май гад, отзад даже има NPC Village между другото. Да, ще строиме къщи, ако не сте разбрали, ми ще оказва, че 10 пъти. И накрая, в края на клипчето, ще чуете какво... зай, просто гледайте клипа, да. Чао. И дами и господа, започваме! Ти оградка ще правиш, бе? Да. Ти ужасен, аз няма правя оградка. Аз си правя двор. Не си правиш двор, аз няма си правя двор. Двор е за ламе. Време горе има. Еми не знам, докато го довършиме, например. Няма да имаме време, аз сме лимитирани, Пепка, живеем в демокрация, уж. Веном, разбира се, ще се построи къщичката от сандстоун, бяло дърво и кварц, 100%. Какво? Как позна? 6-то, не, 12-то чувство. Не, няма да строи от кварц, сандстоун и бяло дърво, ще строи от кварц, пилар блок също. Извиняваш ме. Ага. Ще направя практично. Опа. Не практичната къщичка. Да, ще направя супер практично, супер яко човек. Що трябваше да има крава? Си направя тавана от... Такия глупости кварцове. Аз си знаех, че ти ще го направиш. Ми да, това е чисто, яко, подредено. Всичко е... Симетрия. Перфектно! Кай? Ай, виж, твоята къща е като... Твоята пък е... Аз вече си направих асансьор, човек. Да, но нямаш такова. Какво нямаме? Какво нямаме? Ти какво имаш? Нямаш стълби. Стълбите не са модерни, бе, пе. Стълби. Ма нямаш и градина. Не, имам всичко си има аз. Нямам градина, ли? Ето имам градина. Да. И така, готови сме. Първо аз ще покажа моята къща. Това тук сега виждате, че ми е страхотният килим, в който който ни въвежда към къщата. Направено доста креативно от мен. Тук виждате, сложил съм си даже и лампи, green light лампи, които се захранват от силата на слънцето. Това тук е отворено, разбира се, за да може да се събира енергия. Нали? Отворили сме само едно е нужно. Ако искаме да захранваме повече, отваряме повече и захранваме, нали, по-голяма част от къщата. Също така, и тук се сложи диванчета и разни работи елементарни. И имаме асансьор, който, ето виждате, е модерна технология. Модерна технология. Стъпвате и директно ви телепортира на вторият етаж, който е много модерен. И ето имаме мечове, имаме диванчета, нали, още диванчета, тук фонтан красив и си вземе на долният етаж. Отгоре, нали, горе-долу това е къщата, ето така изглежда отгоре. Също така през нощта, разбира се, къщата започва да свети и използваме повече енергия и по този начин това така е добре към околната среда в Майнкрафт. Прасетата са доволни и вие сте доволни и това е моята къща. А сега това зад мен е къщата на един идиот. Така като гледам в нея, просто ще живее само някой, който се кефи на мафата на експлозив. Сигурно живее в комунизма и за вечеря разказва на приятелите си колко са забавни отварячките за шишета. Да, и сега нека видим тази страхотна къща. Колко много цветенца! Отвътре е почти отвратително толкова, колкото и отвън. Видим. Ох, каква красота! Разбира се, че неговата редстоун система за страхотни лампи постоянно светка изгасва,
което прави страхотен лак на всеки, но няма никакво, никакво значение, защото кой по дяволите би си направил такава врата? Това е ужасно безмислено. Наистина няма никакъв смисъл, поне да беше затворил преди да ми даде да направя ревю. Е, дори сложи цветя. Кой слага вече в наши дни цветя? Слушай, цветя е абсолютно простотия. Трябва да си идиот да си сложиш цветя в къщата. Разбира се. Ужас. Сега да минам към моята къща. Хубава от 90-те или не знам, 80-те. С хубави, готини цветя, гравел рул, разбира се, класика. Две врати, за да не няма, да няма много задръсване по вратите. Честове, масичка, докато гледате навънка и гледате часовника и ядете. Супер. А, това е мой дизайн стълба и пилон, 2-1. Качате се нагоре и като слизате се, едно слизате по пилон, като в пожарно. Опа. Супер е. Като сте в джакузито, можете да сте на дискотека и да сте в джакузито 3-1, да си денесете като кукета в джакузито. Да, да слезам по готиния пилон. Тавана го използвам за вектори. Нищо особено. Така, само да слезем надолу пилончето. И градинката е супер. Така, да минам към къщата на Веном. Ужасно, симетрично, глухозно, като от Ренесанса, направено не от костенурките нинджа, от Мазачо. Отвън е ужас, обаче отвътре е кошмарно. Все едно гледам бараката на Софрони Върчански. Ужас направо. Какви си тия мечове? Да не ходим на война? Какво е това фонтанче? Да не говорим за килима му. Страхотни пистани, да. Това осветлението. Какво е тази глупост? Това е опазване на околната среда. Се гледа работа. Фарцове, марцове, бяло дърво. Ужас. Какво ви кажа? А, Пепка, за кой е този бутон тук? Кой бутон? Имаш бутон отстрани на къщата. Де, брат. Не, моля те, не го пипе. Не дей. Късно. А, къде? Къща е? И гласувайте за моята къща срещу къщата на Пепката! Уу, чао! Омагът, не! Така, сега да видим моята къща. Ми, какво да ви кажа, супер е. Оф, чай, че баба ми влезе. Казвай! Какво?